всеки българин носи в себе си уважението, преклонението към всички загинали за България. Всеки българин носи в сърцето си непокорството, бунта на Ботев, на Левски, на капитан Петко. Всички ние сме техни наследници. В кръвта ни кипи тяхната кръв. Затова българският народ е непобедим. Затова нас не ни сломяват нито бурите, нито бедите. Затова излизаме победители. Този път отново излизаме победители. След всичко това, което сполетя. И света, и България. И за пореден път доказахме, че ние наистина оцеляваме. И името ни е такова. Показахме, че сме едни от най-добрите. Време е да имаме самочувствие. Време е да си подадем ръка по-братски. Време е да прекратим всичко това, което ни спъваше досега. И утрешния ден да бъде това, за което те са се борили.